И двореца, някогаш на лятна резиденция на монарсите от Третото българско царство. Ако между вас има пушачи, моля Славика да изчакаме, докато се върнем обратно на бариерата, по време на обиколка не може. Може да правите фотографии на територията на парка. Вътре в двореца не е позволено да се фотографира, за което ще помоля Ашенбер, който избира този терен за построяването на лето. А вътре дворец не се снимать или вътре парка? Дворец. Мы в резиденции в Синовград. Это правительственная резиденция на экскурсии. Экскурсия групповая, и в одиночку, просто купив билет, вы туда не попадете. Контакты, где можно заказать такую экскурсию, я оставлю под видео. И еще одна рекомендация. Не забывайте защищать себя от солнца. Прогулка по парку красивейшему, великолепнейшему занимает 1,5 часа. А теперь просто прогуляемся и полюбуемся парком. Красота не нуждается в комментариях. Към настоящия момент на територията на парка имаме над 400 различни дървесни вида, като още къщи част от палмите се изнасят и се разполагат по алеите на територията на парка. Пред дворецата оранжерия има ниска палмова оранжерия, английска оранжерия, френска оранжерия, като не само палми, вътре има, разбира се, и други растителни видове. Предполагам, че дамите, без да обиждам господата, по-лесно ще ориентират сега, когато минем покрай холандската оранжерия, като видим някои популярни днес тайни растителни видове, Фикус бенджаминус, шефлера и така нататък. Има ги и по домовете на днес, но тази оранжерия от 1892 година. По това време това не се. Сега, холандската оранжерия има симетричен план, две странични листа и едно централно тяло, ориентирана към ето тази леха, където искам също да ви обърна внимание, освен и старото дърво на територията на парка, един от кедрите, които разбираме, Thank you.
Ренесанс по проект на австрийския архитект Виктор Унтелмайер. Тук са взели участие и други архитекти, като сградата се състои от парите. Имайте Мария Луиза, само Мария Луиза. Имайте предвид, че тя е италианска принцеса по произход. Първото от 24 деца на Роберто I, херцога на Парма и Пиаченто, от две съпруги по 12 от всяка. Като в том чуете Бурбоне Парма, макар и италианска Сега и Габи. Да приберете устройство.
До виждания, мерси. До виждания. Благодаря много. Ну что, не просто не проверяю. Да, вот. Спасибо.